Господи, Твоето обещание са верни, те не се променят, където са събрани двама и трима в Твоето име, Ти си там. И ето ние сме малцина, но знаем, че Ти си посред нас. Амин. Искаш от нас да Ти останеме верни, верни на Твоето Евангелие, никакво отклонение, нито наляво, нито надясно. Съжаляваме за тия брати и сестри, съжаляваме за брат Павел, че се увлече по тия източни религии с енергии и други неща и ето сега е в много тежко състояние. Ние те молиме да го помилваш, да го благословиш, да му говориш на сън, да разбере, че не Святия Дух му говори, да, че това е изпитание, за да го използва с много голема сила. Лукавия го лъже, за да минава през тия страдания и да продължава да вярва на тях. Молиме те за всички ония, които се занимават с тия хомеопатични лекарства и за знахата на сестра Цецка, ти да им говориш на сън в нощно видение и да им покажеш, че тия хомеопатични лекарства са отрови, духовни отрови. Те може да са нищо, но зад тях се крият бесове, за да ги изсвърли и да не трови мъжа си Иво. Благослови, молиме те, и Антоанет, помилвай го и цери го, тая болка в дясно, където се намираше, и цери го и махни тая болка от тялото му. Помилвай, брат Васил, и цери костите, ставите му. Молиме те за сестра Райна, Господи, укрепи здравето, силите и синовете и мъжа й. Молиме те, Господи, за сестра Радка, може би е над 90 години, на пичето майка й, и пичето, и Симеон, и синовете, и дъщеря, и бронирай ги срещу този коронавирус, бронирай ги срещу болести и страданията. Амин. Милост за сестра Ели, Господи. Благослови я, помилвай. Самичка е, самотна е. Баща и майка и си преминаха, сестра е, една страни живее. Ето научаваме, че сестра има проблеми с това коронавирус, всички са в изолация. Моля те да ги опазиш, да нямат никакво увреждане на телата и на душите им. Господи, и цели сестра, и цели и целия дом и род. Господи, помилвай брат Димчо и укрепи здравето му, силите му. Моля те, Господи, прегледай го от тебето на главата му до пръстите на краката му. Каквото има болно, и цери, Господи, и цери сърцето му, и цери, нормализирай кръвното му, и цери душата му, и цери духа му, и цери дома му. Целият му дом и целият му род, благослови и помилвай, Господи. Ето ние сме свидетели за неговата баба, ти и цери, след това и цери и втората съпруга на дядо му, сестра Блага от Рак. Свидетели сме как дойде този огън и падна върху нея и цери. Моля те сега същия огън да падне върху Димчо и да го и цери съвършено. Алилуя! Молиме те за Гергана, Господи помилвай я и цери я. Докарай Димитър до покаяние, пази Ване, укрепи здравето и пази брат му Красимир в Австрия, опази го от всяко зло. Молиме те за брат Тодор, Господи, пази го, ръководи го, помагай му, благослови неговите роднини, оплът, дъщеря му, пази я и укрепай и помагай. Молиме те за брат Панчо. Амин. Благослови него и целия му дом, милост за брат Иван. Благодаря ти. Милост, Господи, за Панталей и за семейството му. Амин.
Молиме Те и царите Меруска и цари и опази Христо. Молиме Те за тази сестра, помилва я, благослови я, укрепи здравето и пази я от лукавия, пази я от всякакво нападение. Амин. Молиме Те, Господи, да благословиш Владимир, да го помилваш, да го и цариш. Молиме Те за баща му Кирил, молиме Те за майка му, молиме Те за брат му Кирил. Благослови ги, помилвай ги, пази ги. Молиме Те и за сестра Верка и нейния дом, за нейните внуци, Симеон, Димитър, за дъщеря и Господи. Пази ни от лукавия, пази ги и помагай, защото ето понякога и чрез дъщеря и се провъкват разни учени философи, които се опитват да ни отклоняват и тя да се отклонява. Помогни на сестра Верка да държи чистото и пълното Христово Евангелие. Алилуя! Помилвай Симеон, промисли за бъдещето му и живота му. Господи, молиме Те за брат Антонио и сестра Елия, които са останали без работа. Моля Те, помогни им да си намерят работа. Опази ги и тях от всяко зло. Също Те молим и за Юлиан от Благоевград, който също моли да се молиме за него да си намери подходяща работа. Също и за Ели да си намери подходяща работа. Сега работи много трудна работа. Студено е, мръсна е тая работа, но сили и давай, здраве и давай. Слава да бъде лимито Ти, моля Те и за моята сестра, която вчера навърши 91 години. Слава и давай, Господи. Моля Те, укрепай здравето и тя е сама. Вразуми нейния внук да вземе да се узакони с това момиче, където живее, за да не живее в грях. И да я зарадва. Господи, благодарим Ти, че нейния взете пожелал да чете Библията. Да подейства в Него Божия Дух, за да го доведе до покаяние и да не погине душата му. Молиме Те за всички наши брати и сестри, които не могат да дойдат сега. Бъди там с тях, където са. Пази народа ни от този коронавирус. Пази управниците, благослови управниците, помилвай ги и цери ги. Ето, срещу тех се изказват противниците им, че те се правили на заразени от коронавирус, че се правили на болни. Моля Те, Господи, тая омраза и вражда да изчезне в България. Завистта да я пропадиш, Господи. Амин. И ни благослови, молиме Те, макар че не заслужаваме, не по заслуга, но по милост, Господи. Благослови ни с вярващи управници. Амин. Които да бъдат канали за благословение. Не ни наказвай с управници, атеисти, антихристи, защото те носят проклети. Молиме Те, помилвай ни. Опази страната ни от природни бедствия. Ето, Панчо казва, че във Флорида вирнеят страшни пожари. Молиме Те, опази ни от пожари, опази ни от наводнени, от бури, от урагани, от земетърси. Господи, помилвай страната ни и народа ни. Смили се на Твоя народ, Господи. Помилвай народа ни. Милост, Господи. Благослови свещениците, пастирите, проповедниците и изобличавай, моля Те, еретиците, които сеят пагубни ереси, особено от тия еретици за братята и сестрите Ти, Исусе. Изобличавай ги тия нечестивци да не сеят тая отрова между българския народ. А и други подобни отрови. Отрови. Слава да бъдем! Алилуя! Слава да бъдем! Ето Ти, Господи! Помогни ни да Ти останеме верни до край, за да гледаме славата Ти, която Ти е била дадена преди съществуването на Вселената. Господи, опази ни! Благодариме Ти!
Поклон на святото ти име, свято Тройце. Амин. Амин. Но чувам, че имало по някой ми каза, по жълтите павета, правили вудо магии. Да, да. На ето, Бойко Борисов. Да, видях го на клип, видях го на клип, на такъв да е, на видео. На видео? Да, да, по интернет, на видео, на площада, две такива магиосници, млади. Такива, седнали по-турски или как бяха, така, една срещу друга и бучат върху една кукла по главата. Отблизо дадоха куклата по главата. Не се знае на кого. Не се знае на кого. Да, не на Бойко Борисов, да, казах. Да, казах. Кукла на Бойко Борисов. Е горко им. Да. Горко им. Та... Е, за това трябва да изпълняваме писанието, да се молим и да управим. Да се молим Бог да ги защити от Бога. И ако този човек, на когото му правят магията, е защитен от Бога, сети се какво ще стане с магиосници. Те ви ще се върна на главите. Царската царица казва, благословен е твоя народ, защото Бог му е дал мъдър цар. И естествено, ако имаме мъдри управници, ще имаме благословени. Но задачата е народът да вика към Бога, да се надява на Бога, защото вижте, това е прав брат. И понеже преди известно време, не знам дали помните, Куличев проповядваше и каза, дошъл при него един и му се оплака. Абе вика, излъгаме бе, той е ли, кой си ми излъгаме, къв човек, той бе, къв питар, той ми излъгаме. Куличев помтенал, ти си виновен. Как аз съм виновен? Той ми излъга, аз да съм виновен. Ти си виновен. Защо аз да съм виновен? Що му вярваш? Що му вярваш? Виновен си. И така, сила дай да шмети. Сила дай да Oh.
Oh,
има кашони с брошури на Димитър Куличев. Не ги е издал Димитър Куличев. Ето една от тях. Значи, доколкото имам информация, тази Весела ги е напечатила. На времето тя напечата мирния договор. И вътре, в мирния договор, имаше неща, които са противни по адрес на Святия Дух, на Господ Исус Христос. И почти всички имена на Господ, на Бог, на Святия Дух беха с малка буква. И тук аз вземах една брошура, не знаех, нали, че тя ги е издавала. И сега, нали, не навсякъде, но на много места Бог е с малка буква и то е цитат. И Сатана в отговор на Господа рече: дали без причина се бои той от Бога с малка буквичка? И така, и тия брошурки не ги разпространявай. Ще ги върна. Защото не се знае какво има. Аз не съм я прочел цялата, прочетах някога си и Бог е с малка, Господ с малка буква. Значи, разбрах, че тя ги е напечатила, така ми казаха, и е натрупала там кашони. И, нали, пише Куличев. Така беше с мирния договор. Отдолу пише Петър Велев. Вие си спомняте, когато кой го казах в Боли на Ливада и брат Ласът снимаше и той нещо почна да говори по този въпрос и аз му казах: брат Лазаре, и вие с брат Жоро, али нашия младо Жоро, също сте издали мирен договор. Нали, той е точен, обаче сте сложили на корицата една такава картинка или снимка, която е на децата на Бога. А това е, тая деца на Бога е сатанинска организация. Нали, земното кълбо виждали се сигурно и един вали като Исус така над земното кълбо и около него много народ и много деца и така насад. И аз бех в Елин Пелин и там една сестра каза: моите деца имат връзка в Швейцария с децата на Бога. Викам: ти знаеш ли тия деца? А, не, брат, те ни пращат нашите такива разни работи. И като иде втори път в Самоков, и тя вика: прав си бил, изпратиха на децата ми един кашон с порноградска литература. От децата на Бога. И когато ние говориме нещо, хората: а, не, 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 абе, като ви казвам това, и тогава Лазар се разсърди, взема си това, от тогава не ми говори. И от тогава вече не говори с мен. Сега, кажи, искаш да кажа. Този израз, децата на Бога, го прочетох, да, втрещен в материалата. Да, нека, материал, да. Папата го е употребил за хомосексуалистите, че те са деца на Бога, и че имат право на семейство. Ето го, децата на Бога в Швейцария. Просто това ви информирам, затова внимавайте с тия брошурки, аз не съм ги прочел, не знам нищо, те са други, най-различни. И вътре може да пише нещо, което Димитър Куличев не го и помислил. Ама това не е ли подсъдно, тя да печати негови? Подсъдна. И да го редактира. И да го редактира и малка буква Господ Исус. Така, стигнахме до 16 глава от първото послание на Светия апостол Павел до Коринтяните. А колкото до събиране милостиня за светиите, правете и вие тъй, както съм наредил в галатийските църкви. Във всеки първи ден на седмицата, всеки един от вас да отделя, изкътва у себе си каквото може, та не кога дойда, тогава да се събира милостиня. А кога дойда, които изберете вие,
тях ще пратя с писма, за да занесат вашата милостина в Йерусалим. Ако пък се намери за добре да отида, и аз тогава ще дойда с мене. Ще дойда при вас след като пропътувам Македония, защото ще мина през Македония. А може би да остана при вас дори и да презимувам, да вие да ме придружите навсякъде, където отида. Защото не искам сега да ви видя само пътя, а се надявам, ако позволи Господ, да прекарам помежду ви няколко време. А в Ефес ще остана до 50-ница, защото за мен се отвориха големи врати за много работа, а противниците са много. Ако пък дойде Тимотей, гледайте да бъде в безопасност помежду ви, защото той върши делото Господне, както и аз. Проче никой да го не унизи, а го изпратете с миро, да дойде при мене, защото го очаквам с братя. А колкото за брата Полоса, аз го молих много да дойде с братята при вас, но, навярно, не е било волята Божия да дойде сега, а ще дойде, кога му бъде удобно. Бъдете бодри, стойте във вярата, бъдете мъжествени, бъдете крепки. Всичко у вас да става с любов. Моля ви още, братя, вие знаете Стефаниновия дом, че той е начатък в Ахая и че се посветиха да служат на светите. Покорявайте се вие на такива и на всеки, който спомага и се труди. Радвам се, че дойдоха Стефанин, Фортунат и Ахай. Те запълниха нашето отсъствие. Вашето отсъствие. Защото успокоиха моя дух и вашият, проче, почитайте такива. Поздравяват ви асийските църкви. Много ви поздравяват в Господа Акила и Прескила с домашната си църква. Поздравяват ви всички братя. Поздравете се един други със свято целуване. Поздравявам и аз, Павел, собственоръчно. Който не обича Господ да Исуса Христа да бъде анатем, мараната. Мараната да бъде отлъчен до идването на Господа. Благодата на Господа Исуса Христа да бъде с вас. И любовта ми с всички ви в Христа Исус. Амин. Има една дарба, която е писана в 12 глава от Римляните и се казва Добротворство. И това добротворство е и милосърдието, да се забира и да се раздава милостиня. Ние знаем, че в последно време има велики евангелизатори, проповедници, благодариме на Бога, че Словото Божие се пръска по целия свят. Но тия велики проповедници, ще ги познаем колко са велики, ако Господ им каже, както четем в житията на светите, и както и Господ каза на богатия младеж, продай всичко, раздай на сиромасите и дойди да ме следваш. И тогава тия велики проповедници ще видим колко са велики. Нали? Но, за съжаление, евангелските християни не четат житията на свети. А там има такива примери за поучение и последване, където много хора са извършили големи милостини и са раздали имота си, и са отишли, нали, един манастир и други станали отшелници, и други
и така нататък са преживели живота си. Тук апостол Павел не говори за такива свети, но искам тук да кажа, че много в България, много хора, които са забогатели незаконно и са натрупали незаконни пари и крадени пари, раздават пари по църквите. Раздават пари по църквите в такъв смисъл, че правят църкви, манастири, това е много хубаво, това е чудесно. Обаче, ако тия пари са крадени, Бог не ги приема. Между другото, трябва да ви кажа, че Иван Александър, цар, е правил много такива дарени. Прави манастири там по Атон, по Гърция, по и цяла България. И България падна под турско робство. Въпреки тия големи манастири, големи църкви и така нататък. Защо? И защото българите се отклониха. Поп Богомил, да. Лазар, какъв беше това, ходи гол по улиците, и Теодосий Търновски, патриарх Теодосий Търновски, забранява съборите. Във всеко село има събор. Долно Камарци, събора става на 50-ница. Макар че самия народ казва на Света Троица. За Света Троица, събора е на Света Троица, манастирчето се казва на Света Троица. Такива събори имало в цяла България, във всеко село. И патриарх Теодосий Търновски забранява на свещениците да се занимават с събори, защото след събора една седмица народа е пиян. За съжаление, Долно Камарци е също. Има богослужение, 9 часа започва, има една клисарка и една свещна продавачка, свещени, двама свещеници обикновено ходят, някой път и трима. И ние от нашото, нали, събрание ходим, понеже аз хода винаги там съм решил, нали, когато мога. И мои приятели отиваме, и това са хората на богослужение. А от цяла България тия, които са били от Долно Камарци, са се родили, идват на този събор. Слагат се трапезите, почва да се пие, почва да се еде и да се пие, и това е събора. И като гледам, боли ме за сърцето за този народ. И тия хора, които правят, ето и това параклис се направим, Бог да си спомни за това добро, един мой пари брат учет, Светко Мечкаров, съпруга на моя братовчетка, нали се ангажираха там, направиха, той беше порутен, той манастир, направиха го. Те си преминаха, много млади, за съжаление. И тук четем, че апостолът задължава коринтяните всяка първа събота да събират, да отделят, което могат и после да дадат, да може да закарат в Йерусалим, защото по това време е настанал глад по цялата империя и християните в Йерусалим гладуват. Защото християните в Йерусалим ги преследват, който от назорейската ерес взимат имота, изпъждат го и ги преследват. И ние четем пък към евреите, нали, 11 глава, че те с радост са се оставили да им разграбят имот за героите на вярата. И така ние християните трябва да отделяме, защото ето има такива, които аз знам сега, които братя, сестри, които мръзнат, които не могат да си платят тока, не могат да си купат дърва. За зимата трябва поне 5-6 кубика дърва.
дървата беше по 60 лева по-рано, сега са, предполагам са по 80 и така нататък. А ние, а тия хора ги е срам да си кажат, те идват между нас, срамуват се, а ние сме хората, които трябва да ги открием. Или има такива, които са затруднени, нали, не могат да се изхранят. И тук използвам случая да ви помоля никой да не ми носи храни там на Конгрешанската църква, той ми носи баница, она кекс, оня друга. Не ми носете нищо, моля ви. Питайте ме предварително, искам ли това нещо да го взема. Искам да ви кажа, защото имаше една сестра Зорка. Помниш ли? Да. Зорка. Бог я употребяваше с дарна и целени. Много на хора, много хора, чрез нейните молитви са получили целени. Аз съм ходил няколко пъти при нея, сме си говорили, сме се молили. Нейната история е такава, че тя влиза в едно събрание, в една, мисля, че беше само в един дом, нали, се събирали. И когато влизат в този дом, Бог вдига там някакъв човек, а така говори Господ, човек, който влиза в този дом, му давам дар и целителна дарба да се моли за болна. И тя се изсмяла и казала, какво, аз да не съм доктор. Нали, докторите се разправят болни. Още не е повярвал. И тогава повярва и после почва да се моли болните от здравата. Но по едно време хората, които са се молили, нали, тя се е молила, т.е. за тях са и цели, техните роднини, близки, почват да й носят торби с ядене, с продукти, с това там, от Герман, от тия Лозен, от другите села тук. И след това сестра Зорка моли се за болни и болните спреха да оздравяват. А вие тук чухте, че ние се молихме за една жена болна от рак. Казваше се, как беше? Олена? А? Олена? Не. Става въпрос за сина. А, Жанета? Сина и... А, не, Жанета беше. Как ми да се казва. Но Бог е целият от рак. Мисля, че беше рак на белето. И тогава сина и... Да. Купи една печка на буйна ливада. Да, и тя не работи. И аз сънувах сън, че стои във въздуха някакъв мъж и ми дава една касова бележка. И ме пита, вика, какво е това? И аз казвам цена, някаква цена казвам. Какво е това? Каква е така? Това е цената на печката, която сина на Ицарената от рак, наша сестра подарява на църквата. А той не знае ли, че изцелението е безплатно? С гняв някак си за такъв глас го говори. Не може да се купува изцеление. И затова може да се дават дарения, но не заради това, че Бог е изцелил майката или бащата. И тия, дето дават сега пари по църквите и правят църкви, да им се простат греховете, няма да стане. Няма, защото Господ не е търговец. Той иска човека да се смири. От друга страна, ние трябва да даваме, нали? И благодаря на Бога, че има достатъчно средства. Вие знаете, че ние не събираме дискот, нито събираме десятък. Мисля, че 3 години ни с Лазар имаше едно предаване Господи благослови България по Центром груп. 200 лева ни искаха всеки месец да платим на края на месец. Това предаване. И ние не имахме никакви пари. И аз, нали, Господ вика да няма никакви пари да събираш. И Лазар идва и накрая наближава края на мен. Брат Петре, кажи ми да поставя един диско за себе.
И чуваш ли какво говориш, бе? Господ казал, няма да събирате никакви пари. И 3-4 дена преди това някой идва и 200 лева за това. И моето ти парите отива и плаща. Нема пари това, ама много месеци е било. От Испания идва, пращат ми там по как се казва тия. Както и да е. И му казвам, ето ти числата, ето ти, нали, отиваме да взимаме парите, ето ти колко лева са пратили от Испания, като ни ги преведат, нали, там на български, 210 или 195. Айде отиде да плаща. И той продължаваше няколко години и да ми викаме, пусни диска, да пусна. Нема да пусна диска. Господ каза, сега, нали разбрахте, че тук искат 500 лева за... Да. Нали, за най. За най. На месец? Не. А? Не, не е на месец. Той пита на месец. На 3 години. А, на 3 години. За нас 500, за църквата тук 500 и за какво беше там, за репресираните 500. Да. Събраха ли се? Знаеш ли се? Веднага. Веднага се събра. Защо? Защото трябва. И Господ си гледа, си знае работа. Той си знае работа. И затова, нали, поздравявам нашите брати и сестри, които що му усетат, че има някъде нещо да се веднага, се притичват и дават. И дават за някой гладен, някой, нали, не си е платил тока или нещо друго, или и други неща. Но тук апостола казва сега първа събота, не можем да го преложим, нали, няма нужда да го прилагаме, мисля, че всички имаме достатъчно средства, но иска от нас да бъдем щедри, защото има такава дарба на даване. И не всеки човек е склонен да дава, но писанието казва, който щедро сее, щедро и жър. И много хора мислят, че по-богатите хора са такива скъпелици. Но това не е верно. Има хора богати, които са много щедри. Има и богати, които са големи скъпери. Но има бедни, повече бедни хора, които са скъпери. Защото те си въобразяват, че като имат много пари, вече ще си осигурят сигурност и щастие. Ама няма да стане. И такъв е случай с един много беден човек. Той беше самотен. Живееше на улица Княз Борис тогава. Точно срещу него живееше един брат Петър от Бачо Киро. Ходеше на църквата на Бачо Киро. Той е брат Петър, пък някакъв дух го водеше и него, че както си ходи по улиците и намира пари. Тука 5 лева, там 10. Абе, води го къде. И му казваме, човече, това е дух, бе, моли се да те. Мол, какво да правя, какво да ги правя? Викам, давай на бедните. И той вик, срещу мен има един много беден човек. Ама много, ходи укъсан. И този човек го виждаме ние пред вратите на Бачо Киро с брат Сецо. И брат Сецо вика, а той 2 минус 20 градуса през януари, петите му на това се виждат. С едни укъсани обувки. Панталона му покъсан. Имаше лодени едно време, такива ни отгоре, дрешни лодени, покъсан лоден. И брат Сецо му каза, искаш ли да отидеме сега в ЦУМ, да ти купим и чорапи, обувки, панталон, дреха, да се облечеш, да не мърдеш. Той се обърна към нас и вика, вие имате ли акъл, бе? Ма защо, бе, човек, ми искаме да те облечеме, бе? Ама като ме облечете, кой ще ми даде нещо, бе? Да. Кой ще ми даде нещо, като ме облечете? И какво става? Този човек внезапно умира. И той е моя познат. И той се казваше Петър. Брат Петър каза, брат Петре, знаеш какво стана? Какво, бе? А той от време на време ходи и му носи нещо
нали, жена му сготви нещо и той му занесе. Нали, помага му на човек. Умре ми коня сиромах. И като отидах аз един обед ли, преди обед, и го намирам на леглото, викам го и той умрял. Обадихте милицията, дойдоха, вика, два милиционери и прегледаха там една стаечка, само мизерна стаечка. Погледнаха, вика, под леглото, издърпаха, вика, едно корито, поцинковано корито, пълно с монети и дреби по 5 лева, по 10. Пълно! И тия се предаха милиционерите, вика, абе, човек, защо не извикаме? Абе, защо не погледна тук? Сега трябва да ги броим тия монети, една по една да се ими, тук си губим времето. Що не извика, викаме, да си дърпнал отдоле и прибери и си гледи живота? Този човек е мизерувал цел живот. Ходи бос през зимата, мръзне да ходи и проси на бачо Киро. И народа, но и като го видя... Бизнес? Дава, защото бизнес. Исус каза, просто и те дай. Разбрахте ли какво става? Да. Вързан от такъв скъпернически дух. И той дори не се е ползвал от... А нищо не е ползвал, той само е събирал. Да. И благодари на Бога, нали, че хората, комшиите там и някои брати и сестри дават му ядене. И сега на мене ми дават ядене, то ми носи това, оне ми носи, чекс, то ми носи. Моля ви се, не ме гойте, аз не искам да ставам да се угоявам. Това не е полезно. Не е полезно това. Сладкиши ми носят, мед ми носят. Добре, благодаря ви, ама дайте го на някой сиромах, това дето нема, занесете. Ама ние искаме на вярващи, ама нищо, мой да не е вярващ. Може па да повярва, вие като му дадете тия работи на този сиромах. Той може да повярва. Така че да бъдем такива щедри и да даваме, защото като сееме щедро, щедро и ще жънеме. Могат да ти донасят плодове и зеленчуци, примерно. Плодове и зеленчуци, един домат, една чуца. Да, да, плодове и зеленчуци. А плодове и зеленчуци пак може да носим. Може и пари да се дават на такива хора, като ги намерим. И тук апостол Павел казва къде ще премина, къде ще презимува. Ще бъде в Ефес до 50-ница, което... И стана и който след това замина за Йерусалим и отношенията да бъдат към неговите сътрудници, към Тимотей и ние да имаме такива отношения към братята и сестрите, които са наши брата и сестри, едни на други сътрудници, не да ги критикуваме, но когато ги видиме да се стараеме да им помогнеме, не да ги унизяваме, по никакъв начин, но да им помогнем на тия, които обикалят, които благовестват, които служат на Бога. И по-надолу казва за Аполос, че е искал той да отиде в Коринт, но явно не е Божията воля и затова Аполос ще отиде, когато потрябва. Бъдете бодри! Господ иска да бъдем бодри, а не да спави. Брат Иво беше ме сънул, че спа, нали, заспал съм. Как беше, така вики се дължил. И така ли беше. Аз като лежа, така винаги си слагам ръката под възглавите. Тук ми е, така съм свикнал. От дете и така си спа. Вика, така ти съм, викам, така спа, но то е... Значението е друго, че съм задремал, не съм бодър. Не съм бодър. И в събота не бях бодър, с това дето ме заяде там с, нали, братята на Исус. И аз го питам и сестрата на Дева Мария. Викам, ти, ако ти се родат две момичета, ще ги кръстиш ли? Мария, но и Мария две. Ми давай, ще ги кръста и двете Мария.
Избете, викаше ги Кръста Мария. Ако има три, три или четири. И четири, да, вика. Премиер, тертиер и така ще ги нареди. Аз го писах, ако има три, така, тертиер. И не знам какво стана. Аз излезнах малко от равновесие и му казах, вика, Вишко, ти си Сатана. Сега говори от тебе Сатана. Нема такъв ненормален човек, който да си кръсти децата Мария 1, Мария 2, Мария. Това нема го по света, не имам. В Рим, вика, го е имало. В Рим са си кръстали децата. Едно, две, три и така. Не е верно. Къде го има? Къде? В Рим било го има. Историческите данни, там имаме записани немалко неща. Всичките историци, като вземем да четем и някъде са разказали, че има такъв случай. Да. И аз ги пнах, нали, го нарекох Сатана. И след това се осъждам, ядосах се, нали, викам и изкараме от равновесие. Господи, не трябва да го наричам, той не е Сатана. Обаче, святия дух ми припомни, че Исус, какво каза на апостол Петър? Махни се от мен, Сатана. На какво каза? На апостол Петър. Нали? На апостол Петър. Така че, успокоих се аз от това, че... Това е друга записочка. Че съм го нарекал Сатана, нали? Ние такива хора трябва да ги отсичаме от църквата и да им показваме вратата. Не може в църквата да се прохвадва за братата и сестрите на... Не допустим. То е същото, защото апостол Петър каза, няма да умреш, нали? Все едно няма да... А той трябва да умре. Да. Исус трябва да умре. Трябва да умре. И Петър му каза, не трябва да умре. Не трябва да умре. Да спре спасение. А с сестрите и братя по същия начин, целта е всъщност задкулисно, че Исус не е Месията. Да, това да, е. Това е целта. Нали? За да кръвта на Исус да бъде осквернена. Да. Нали това е задача? Да. Че той не е единствен. Нали? Атаката не е срещу Света Богородица само, а директно срещу мен. Той е срещу него. Чрез Света Богородица срещу него. Нали, ето за Мартин Лютер, брат Иво ми даде някои негови изказване там, негови проповеди. И той каза, що за глупост е това? Майката на Исус да е родила други деца. И защо се прави? Защо се прави? За да се унижи, нали, Господ Исус Христос, и да се обесцени неговата жертва и неговата кръв. Това умишлено се прави. Това не е без да искат. Не може тия професори, нали, които го говорят, че без да искат те са заблудили. Не са се заблудили. Има едно нещо, което се споменава без да нарани печата, което е свързано и с рождението, и с възкресението. Без да наруши печата. Като правят филми, много често показват как той излиза, защото му махат затварянето на гробницата и той излиза през изхода. Няма нужда от това излизане. Нарочно е оставено да видят, че е възкръснал без да се наруши печата. Печат. Роден е без да наруши печата на Света Богородица. Той си стои и сега, той е печат. Така го четем в пророчествата от Стария Завет. Да. И Свети апостол Павел го казва също. Ами всичко това се прави, нали, за да се отклони вярата на християните от непорочността на неговото раждане, от непорочността от нали, на Дева Мария и така нататък, и ние
трябва да останаме твърди, независимо от това кой какво ще дойде да говори и кой го говори. И аз си спомням, преди 50 години този въпрос беше подигнат в Бачокир. И тогава се говореше за другата Мария. И тогава говореха, нали, тия пастири, другата Мария го е родила. То пише там, другата Мария, тая другата, която с Мария Магдалена са били на гроба сутринта. И отдалече стояха и гледаха. Тая Мария, тая Мария, тая Мария Клеопова, Мария Магдалина, Мария Якова, или коя беше Алпеева, Алпеева. И Мария, майката на Яков и Йосия. И той в събът, ей, то там има един куп Мария. Нема на всяка Мария, коя има купа, ма тя си има и фамилия и име. И защо? Защо спорят? Защо се карат? Защо? Защото в тех е духа на Антихриста. В тех е духа на Антихриста. Защо не вярват? Защо не вярва полковник Владимиров? Мразе вашия Христос. Защо го мразиш? Кво ти е направил Христос? Мразиш го, защото в теб е духа на Антихриста. А защо мен ме мрази, като ме видя в трамвая и скочи от първата врата и като побегна там по... Викам, чакай бе, къде бегаш бе, какво си видял бе, аз няма да те убивам бе. Защо ти се го изобличава? Защо бегат? Защото е гузна съвестта. И затова бъдете будни, но аз си мисля, че не бех буден в събота, нареко го Сатана, обаче наистина след това Исус каза, махни се от мен Сатана. Така и ти трябва да, и ние трябва да им казваме на такива. Да. Като дойде и почне да говори за братята и стари, махай се Сатана, нема Господ, нема какво да ги той търпим. Говори чрез него. Ама не, трябва, нали, да бъде внимателен. Да не го обидим. Да не го обидим. Стойте твърдо във вярата, бъдете мъжествени. И всичко у вас да става с любов. И как да го обичаме сега този еретик? Значи, ние бехме в Пазарлик с Димчо. Идва една пророчица там и проповедничка от Канада. Дева Мария родила 5 момчета и 5 момичета. Къде ги сметната? Как ги намерила? Тя пък ги изчислила 5. Да? От Канада е дошла. Да. Казваме, жено, ти си еретичка. Какво? Аз да съм е, това е ерет, проповядваш ерет. И на тия хора, които си дошла тук, да им проповядваш тая ерет, може да си дошла не от Канада, а и от Луната да е дошла. Нема. Не може, това е лъжа. Лъжа. Аз еретичка ли? Еретичка си и Димчо и каза, ще гориш в ада, ако не се покажа. Тя се смее. Не се смее, ще гориш в ада, това е истината. Ако не се покажи, проповядваш тая лъжа. И тия хора не знаят. Много повярвали, идва и ходи по къщите и проповядва ерес. И затова ние не трябва да мълчиме, това трябва да се говори. Ама да не ги обидим, нема да не ги обидим. Ама да бъдем толерантни. Ама не може да бъдем толерантни с еретици. Не може да бъдем толерантни с еретици. Пише тук, стойте в вярата твърди и мъжествени. И така апостол Павел говори за Стефаниновия дом. Ние сме говорили по тия въпроси за Акила и Прискила и по-надолу. Поздравяват ви всички асийски църкви. Кои са ти асийски църкви? Това е Мала Азия, днес на Турция. Това са църквите, за които ще четем в Откровението. Да. И така тия църкви поздравяват църквата в Коринтяните. Поздравете се с свята целувка, свято целуване. Това вече не се прави, защото знаете, че народа е развратен и са започнали да
като дойде комунизма, започват да плюват и да говорят против свещениците, като се срещнат или владици, си целуват и те са обратни. Почват да говорят срещу тях и хората се дръпнаха и така са се посрещали хората, християните, нови, нали, като се срещне непознати, идва от Варна или от Бургас, прекръщат се и се целуват като братя. Но вече това не се практикува поради тия причини. Но тук искам да се спра на това. Ние трябва да бъдем толерантни, ние трябва да бъдем такива, ние трябва да бъдем да ги приемаме всички, защото Бог иска всички човеци да спасат. Обаче апостол Павел не е на това мнение. Той казва, който не обича Господ Исус Христос да бъде анатема. Анатема значи отлъчен от църквата и обречено вечно унищожение. Означава пък да бъде отлъчен до идването на Господ, до възкресението на мъртвите. Защото някои го тълкуват да бъде отлъчен за известно време, да му се наложи епитимия, нали, не може. Ако не обича Господ Исус Христос, както Владимиров, съжалявам, неговият дядо е бил евангелски християнин. Обаче той казва, мразя го ваше. Какво означава? От анатема си. Ето, тук е изговорена анатема. Не аз го казвам, а той е казано и записано. И то се отнася за всички уния, които мразят Исус Христос. Те са под анатема. И когато го питаме някой, обичаш ли Исус? Не, не го обичам. Нема що да се молиш за него. Губиш си време. Той е под анатема. Той човек е под анатема. И затова ние се молиме, молиме за едни и същи хора, едно и също. Те не вярват, не ги интересува. Като им кажем нещо, не ни слушат. А който вас не слуша, мене не слуша. Който вас приема, мене приема. Който вас не приема, мене не приема. Мене не приема. Ако имат нещо против това, което ние говорим, да ни кажат. Но не, защото ние идваме и казваме, ние сме християни, нали? Идваме да поговорим за Господ. Кой сте ви? Аз се махайте от тук. Какво означава това? Не иска да приемат Исус. И това ще им се, нали, признам аз в Александър Невски, малката бойка, ме срещна там на улицата, това момиче е на хемодиализа, брат Петър, може да отидем някъде да се помолим. Ами викаме, тук ще влеземе в Александър Невски, влизаме ние в Александър Невски, там, на страна и там да се помолим за това момиче. Излиза от алтара един свещеник. Вън! Вън! И аз си стоя. Те побегнаха момичета и излезаха и да. Той дойде до мене. Продължава да вика вън. И аз го гледам и вика. Ти какво си въобразява? Че тоя храм е твой ли? На баща ти ли е това? Кво искаш да кажеш? Един дядо отстрани ми. Ей! Место да каните хората, вика, да. Тук на църква, вие ги гоните. Абе, вие какви служите, на кого служите? И той тогава, вика, ама, извинявайте, вие християни ли сте? Викам, християни сте. И тия момичета беха християни. И това момиче е болно и е на химиотерапия и идваме тук да се помолим. На хемодиализа. И идваме да се помолим. Ами, иди им кажи да се върнат. Да ме викам, аз не съм ги изгонил. Ти трябва да отидеш да им кажеш да се върна. И след един месец, Марина, младено ми каза, той човек, вика, внезапно почина. Защо? Нищото гони Христос. Да. Вън! Да. Не може вън. И го питам, добре, защо ни гониш? Еми, преди малко получих информация, че вие сте сектанти. Е, стига с тази информация, да е до кога, нали, изпреха информация. А в микрофоните ли ги чува нещата, нали? Е, откъде е чул той, че ние сме сектанти? Вика, в църквата влизат едни сектанти.
Разбирате? И затова може и на мене да ми кажа. Е, тоя жена и тоя мъж сега е сектант, моля ти се изгони го. Отде да знам какъв е? Трябва да поговориш с него, да видиш. Вън сектанти. И така да помниме, че нещата са много сериозни. Нема да се пазари, разберете го. Очистете домовете си. Когато не знаеш, нямаш проблем. Не знаеш, нямаш проблем. На Здравка, пожуриш ти сина и ми е подарил някаква книга «Живота на Исус Христос», Жори е написан там, на Исус Христос от Египет до 12 годишна възраст. Отварям аз и почвам да читам. Исус Христос говори, нали от името ни тук. Войчо ми Клеопа, който е брат на майка ми, ми каза. И викам, айде, Войчо му Клеопа. Разбирате ли? И за тая книга, по-натам, може да говори много велики работи. Но тук има една лъжа. Нема такъв Войчо Исус. Нема брат на майка ми. Нема сестра на майка ми. Няма. И тая книга трябва да отиде. Аз се вземах на село и я пърлих печки. Нема какво да я чета повече. Разберете, това се прави умишлено. Тук малко, там малко, тук сестра на майка му, тук негова сестра, тук негов брат. И така, за да се докаже, че той не е месият. Но не може да се докаже. Защо? Защото портите адови няма да наделят на църката. Няма да стане, бе, хора. Не се ли убедихте вие? По времето на Сталин са разрушени 62 000 църкви. Камбанарите потрошени, тия не могат да ги, да ги погълнат, да отлеят. То им трябваше за войната, нали? Месинка, ама края на краищата, какво направиха? Разрушиха Христа Спасителя, този храм на Червения площад и сега при Елцин го осветиха отново. Изградиха го, сега се градат църкви от цяла Русия и какво направиха? Нищо не направиха. Защо? Защото няма да стане, защото Бог го е казал. Нема да стане. Сега пак по друг начин, нали? Да изопачаваме писанието. И ги изопачават, казва апостола, за своя си погибел. За своя си погибел. И така, и внимавайте какво слушате, какви учения ви се проповядват, защото хубави момчета, гледам ги по тия Благовест Белев. Вашите грехове са простени. Всичките ви грехове и бъдещите ви грехове. Каквото е да се грехове, всичко е простено. Вие, ако имате син и вашия син извърши големи престъпления и убие човек, и кой да направи? Вие син, нали като сте баща, няма ли да му простите? Ама аз не съм Бог вече, вече. Аз не съм Бог. И защо се получава така? Вижте колко е убедително. Ако вие имате синове и тия синове са престъпници и са убийци, вие няма ли да им простите? Така е Бог ми прощава. На всички хора Бог прощава. Защо? Защото не се цитира Божието Слово. Какво казва там? Когато Мартин Лютер върви по стъпалата да се поклони на папата, чува праведният чрез вярата си ще бъде жив. И апостол Павел го пише в посланието към евреите. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. И това съм го слушал на много места в проповед. А праведният чрез вярата си ще бъде жив. И до тук. Ама не съм чул никой да цитира по-натам. Но, ако се отклони,
душата ми няма да благоволи към него. А тия, които се отклоняват, отклоняват се за погибел. За погибел. Това е лъжливо учение, че щом си кръстен Святия Дух, щом си проговорил на език, край, щом си новороден, и да грешиш, и да убиваш, и какво да правиш, нямаш проблеми. Ти си в небето. Лъжа. Това е лъжа, казвам ви. Това е сатанинска работа. Това е сатанинска работа. Искам да ви кажа. Немам нищо против него, но против него, но го казвам. Аз съм свидетел. Аз съм свидетел. Председател на 50-тия съюз, който говореше на език от амбона и му тълкуваха. Долу на зъбчето. И му тълкуваха. И когато си отиде, дойде от дома на сън един офицер, майор, и казва: той не можа да влезе в небеското царство. Пишеше дописки против вас. И аз го прекъснах и казвам: ами той е писал дописки там по вестниците срещу нас. Тия дописки натежаха на везните. Осъден е. И чак когато излезнаха досиетата, се оказа, че са писали не доноци, а допис. А то така е написано заглавието на донос. Да, а то е донос, но дописка. За да не, защото самата дума донос, нали, неприятна е да пишеш донос, това е лошо. Ама дописка може да пишеш, а то си е донос. Ето този човек говореше езици. Така че не се надявайте нито на езици, нито на това, че сте новородени, нито че сте кръстени три пъти, два пъти и три пъти, защото нема. А какво трябва да направим? Да постоим до край. Да бъдеме верни. Да бъдеме верни. Това ми хареса на професор Свиленов, това е пример, дето е дал. Нали? В Русия един възрастен християнин го арестува и проповедник не бил какъв е бил, и той проповядвал от Марко 16 глава 17 стих: и ще изпиете нещо смъртоносно и то няма да ви навреди. И той следовател го пи: ти вярваш ли на тия думи? Вярвам. Сега ще им дали вярваш. Донесли някаква силна отрова и му казали: това е силна отрова. Ако пиеш от тази силна отрова и ние ти дадем да пиеш от тази силна отрова, тя няма ли да те навреди? Аз вярвам, че няма да ви. И имало там някакво куче, нали, такова техно, полицейско. И те му сипали пядането малко от отровата и кучето изпило отровата и след някакво комилито умира. И дали го, то умре. Ти още ли вярват, че това, което е казал Исус, е истина? Винаги ще вярват. Винаги. Изпей тая отрова и той изпил. И го чакат да умре, чакат да умре, а той не умре. И тогава другия следовател, това е свидетелство на някакъв човек. Другия следовател, който е присъствал там, казал: наистина, той вярва в жив Бог. И аз ставам християнин. Отказвам се от КГБ и ставам християнин. И този човек е повярвал чрез това свидетелство. Трябва да бъдем верни до край. Но, сега, не мога да го съдя. Но един брат пастир, от който много съм се насърчавал, той е проповядвал върху младежите в огнената пеща. Нали, Данаил и младежите ми, драхте, драха в Денага. И ги хвърлят в огнената пеща. Нали, и там царя вижда, че нали, трима хвърлихме, а аз съм трима. И когато ги изкарват нали, вънка, дори дрехите им не миришали на дим. И той проповядва върхата. И те го арестуват, карат от Кремиковци, накарват го над пеща отгоре и му казват:
Сега ще пуснем тук в пеща, да видим дали ще може да ти извадим после жив и здрав. И той се е разтреперал, почнал да се кръсти, пастир бил и казал: Господи, не знам, има ли те, нема ли те, дали това слово е верно. И те казали: добре, щом не е верно слово, свободи. Щом не е, може такива изпитания да ни дойдат. Е, какво като те хвърлят? Дори, а какво казаха? Каквото реши Господ? Какво казаха младежи? Царю, Бог може да ни спаси, но и да не ни спаси, ние няма да ти се поклоним. Но може да ни спаси, но и да не ни спаси. Това? Ще изпиеш тая отрова. Бог може да ме запази, но и да не ме запази, аз няма да ви се поклоня. Аз няма да се откажа от моя Господ. Това? Аз съм ме опазил ме Господ, нали, от тия изотопи. Опазил ме, те знаят, много добре знаят, нали, тия убийци. Опази ме от метила, опази ме от солна кисена, опази ме. И аз стоя жив и здрав пред вас, макар че имах си по тялото проблеми и с бъбреци и с и те, нали, един от пастирите е казал: брат Петър, като се моли за болни, що не си изцери очите. Знаете ли какво стана с очите ми, когато ме отрови? Тая отрова, за която аз знам, Господ ми е дал откровение, че тая отрова, с която се отрова Джорджи Марко, се я провали върху мен. Там дето са те стреляли. В две дози, повече, отколкото са го отровили някои. Да. И тогава, след като му отровиха, на следващия ден, аз се качих в аз си пазих до скоро ризата и потника, където са ме двете дупки, да, където са ме пробили. На следващия ден, очите ми не мога да виждам. Вземах да чета, нищо не виждам. И това е оттам. А той знае ли това, дето пастир, дето ме критикува? Откъде ми е дошло това да не виждам? А и сега, благодаря на Бога, нали, ако се взрая, ако имам по-добра светлина, и най-ситните, най-ситните такива бутви, че ги виждам. Слава Бога! Слава на Бога! И съм на 96 години. 76. Не само очите ми, слуха от това, главата ми бръмна, слуха ми падна. Краката ми отекоя, ръцете ми бяха като тесто. И като отидах в тая, така ме посъветва една химичка. Вика: отивай в болницата за професионални заболявания. Отивам там и той лекаря като ме гледа, вика: имаме само 8 легла за цяла България, но като те гледам в какво състояние си, може да паднеш кабинета ми и да умреш и затова те приемам. Кажи да ти пратят там, чекли какво беше нещо, пасти за зъби, да. Идвай с мене, легай тук на това легло, служиха ме на системи, вземаха ми кръв, урина, да ги изследват и аз сънувам сън. Отровен си с такава и такава отрова и в тази отрова има мед, манган, олово, калай, не знам, и наредени цел списък. От другата страна, не метали, това. Обаче аз трябваше да отида при тая лаборантка, тя не знае нищо, да ѝ кажа: може ли ми да дадете изследване? Да ми дадете изследването, да го имам. Нема значение, минало е. Минало е, но тровили са ме и ето, те знаят много добре, че съм жив и здрав и благодаря. Не съм добре с ушите, не съм добре с очите, но благодаря на Бога. Ето на тая възраст, 86 години, върва, движа се, а тия, които ме троиха и които вършиха тия безобразия, ги нема вече. И не се радвам, съжалявам за тях, защото няма да се радвам аз да видя това, който ме е тровил там, да гори в огън. Нема. Той, който беше ми приготвил солната киселина, той е пастир. Нема да се радвам. Баща му е бил пастир, дядо му е бил пастир.
И той се оплаша. Нема да се радва. Ми му прощавам и казвам, Господи, прости му. Прости му да влезне в небесното царство. И затова предупреждаваме хората и трябва да ги предупреждаваме. Хора, ако не обичате Господ Исус Христос, вие сте под анатема. Народ е български, ако не обичаш, ти си под анатема, ако не обичаш Господи. Ето записано е, то е записано от това слово и горе на небето е записано. И не може да се промени. Не може. Това е спасението на България. Да обикнем Господ и да му повярваме и той готов да ни помогне. И той готов да ни помогне. Обаче народа не иска да вярва. Не иска, казва и на село съм ги събрал, там и говоря пред църква, говори, говори, говори. Чувал съм ги в този случай. Да, бе, Петре, има нещо, има някаква сила. Ама нема сила, бе. Бог има, който управлява света. Личност. Има личност, която употребява Вселената. Има Бог, има Господ. Е тук пред църквата. Какво представлява този храм тук? Ама вика на Свети Георги. Кой е този Свети Георги? Кой е, какъв е бил той? Християнин, който е дал живота си за Господ Исус Христос. Има нещо, има нещо. Има нещо и почнаха. Абе, Ванга е имала това, еди кой си има прераждане, а ти сигурно не си, че има прераждане и е това вярва народ. За съжаление, за съжаление. Но свещеника, предишния, който беше там и каза, Петре, аз тръгнах да проповядвам по селото. Отидах в ресторанта, говоря на хората. Отивам, тръгнах, вика, по роднини, близки, да им говоря за Бога, да повярвам. Никой не иска да повярвам. Никой бе, чуваш? Мисля, че... Народа вика обезверен. Обаче знаеш ли кога вярвам? Когато вика, некои от роднините им умре. И тогава дойдат в тършата на погребението и аз им казвам, брати и сестри, вашата майка или вашия брат е легнал в това ковчег. Искам да ви кажа на всички вас, които слушате тук, че ще дойде време аз да легна в такъв ковчег. И всеки един от вас ще легне в такъв ковчег. Ще легне в такъв ковчег. И сега е времето, когато трябва да повярвате. Повярвайте, за да може да се, като се явите пред Божия съд, да получите оправдание. Ако не повярвате, очаква ви осъждение. И тогава някои от тях се връщат и казват, какво да направим? Може ли да ми дадеш едно Евангелие? Може ли нещо да... Тогава вика, иначе на сватба на такова няма да ти чуят. Бех на една сватба там и те почнаха да ми се подиграват в тия села тук зад Панчерево. И аз почнах на сватбата, говорим нещо да им говоря за Бога. И тая дето обслужваше една жена там, почна да ми се присмива. Пошала ми се присмива и нещо не знам какъв ме нарече. Нещо ме нарече с някаква дума. И те се смеят. Аз им говоря, нали? Повярвайте, покажа. Моя началник беше до мен. Защото това момче работеше моята бригада. И тя продължава да се подиграва, продължава да се смее. И дойде при мен и се хили срещу мен. И аз си казвам, искам да ви кажа нещо. Госпожа ли си, господица не знам, но си много нещастна жена. И тя като си удари главата на мъж и като почна да реве и стана върху тията. Точно го каза, не? Дойде тоя младоженица, а вика, какво направи? Ме нищо ви казах и че е неща, защото тя се заяжда, ти си така, вие сте, вие сте откачени, вие не знам, вие сте. И вика, но тя наистина е много нещастна. Баща е това, мъжа е прибил боя и спърнал вика от дома. А тя е дошла да се подиграва с мене, защото аз говоря за Бога. Защото вярваш. Защо? Защото в нея е духа на антихриста, бе хора. Това е духа. Също, втори случай. Пътуваме с Стоил.
патувам изла, стоил изла при мене, един следовет и казва, а бебе заспал веќе на обед и чувам. Иди при Петър Велев и идете в Суходол и беше, не Суходол, а след, това беше след Черепиш. След Черепиш, нагоре. След Черепиш, следващото село, забрави го сега как се казваше. И какво да правим там? Викам, не знам, обличаме си и отиваме. Качихме се на влака, пътуваме. И като пътуваме в облака, един човек седна, дойде при нас, седна и ние почнахме двамата да му говорим за Бога. И дойдоха две мадами, седнаха до нас там и почнаха да се посмиват. И се смеят, когато ние си говорим, ха-ха-ха, кикотат се и по едно време едната се обръща към мен и вика, абе вие да не сте извънземни, бе, какви глупости говорите? Какви глупости говорите? И аз същите думи. Аз вярвам, че Господ ми ги е дал. Жено, ти си много нещастна жена. Тя излезе, отиде там на отпори и почна да реве. И тая другата, нейната спътничка, казва, ами тя наистина е много нещастна. Тя наистина е много нещастна. Майки и баща и се изгонили. Тя живее при някакъв мъж там, не е жена, не знае и е нещастна. А защо е нещастна? Защото се подиграва на Господ. Ма не може човек да се подиграва на Исус и да бъде щастлив. Ма не може да бъде щастлив. Защо? Защото Господ не я прави нещастна. Той само се оттърпа от такъв човек и лукавия после се разправя с него. Разбира се, Бог допуска заради тия, заради такова поведение. Люки брат. И за съжаление, то виждате какво става. Не иска народа да вярва. И ние му казваме, народе, повярвай, повярвай, за да ти се простат греховете. Господ дава шанс на този народ. Това е, което съм чул от небето като глас, от гръм. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И народа попадаха по улиците като трупове. И аз коленичи, Господи, какво да направим? Всеки да се помири с братца и да сключи мирен договор с Небесното царство. И изведнъж стават там трима мъже на спирката, виждам ги познатица, и да им кажи, първия – предателство в доброволния отряд, втория – в държавна сигурност, третия – в партията. Кажи им, че ако не спрат небето, небесното царство ще ги осъди на смърт. И аз отивам при първия и му казвам и той, не е така, брат Петър. След няколко дни и парт и си замина. Втория – ти не ще ми съдиш мене, бе, ти си отидал при баптистите. Разболя се и след един месец той ще заби. Отивам при тети, той каза, вярно е, брат Петър. Приехаме за кандидат член на партията и ги поставиха партийно поръчение. Ще се сприятелиш с Петър Велев и ни докладва всичко, какво говори, къде ходи, с кой се среща, ще ми докладва. А ви викам, аз те предупреждавам. А по-натам, ти си отговаряш. Ако не спреш да предаваш там партията, кръвта ти ще бъде върху главата. Аз съм чист от кръвта. И минаха години и той дойде на Полина Ливада. Вика, брат Петре, имам един въпрос, кажи, не служа. И се написал там един мирен договор и си ги писал трима души. Нали, дето един е държавна сигурност, другия е доброволен, т.е. другия е партия. Аз ли съм това, дето съм предавал партия? Ти си братко и си жив, защото си се отказал. Отказали се да, от веднага се отказали. Они са продължили. Защо? Защото са пасти. Това ще ми говорим. Кой е това? Него ще му служи.
Продължили се и си отидаха. Ама къде отидоха? Къде? Това е проблема. Къде отидоха? И какво означава това? Че той е сън от Бога. И че тия двамата си отидаха, а той живее, защото престана. И още нещо е от Бога. Защото ние сме свидетели с Димчо за миналата година 10 души беха и Царени от Рак, които казаха, че приемат, нали, трима си заминаха, защото ги ликвидираха. Един и другия ги оправиха. Един отиде на химиотерапия, другия не знам какво стана. И че тия хора, които приеха този мирен договор, изключиха мир с небесното царство, Господ ги изцари от рака. И една жена, която се ми се обади по телефона, казва се Паришка, не съм я виждал, от Видин, на която е попаднал мирния договор. И тя била болна от рак. Мисля, че беше на белия дроб. По мирния договор минава и се кае и плаче пред Бога и казва, тук пише на края на мирния договор, който от сърце го приеме и се откаже от греховете, изповяда ги и се откаже, ще живее. Каквато и болест да боледува, дори и рак. И аз го приех. И усетих, че нещо стана с мен. Неква сила ме изпълни. И отидах в Видин да ми направят преглед на рентген. Рака го нема. Не повярвах. Отидах в Монтана на преглед. Рака го няма. Отидах във Враца. Рака го няма. Казва се жената Паришка. Паришка от Париж, нали? Тя се е кръстили. Но сега имаме един друг случай. Молиме се за една жена, която е болна в Конгрешанската църква от рак на панкреаса. Молихме си за тая жена, тя стана, нали, свидетелства и казала, слава на Бога, благодаря ти Господи, нещо тя усетила по мазари. И ми се обади по телефона да отида от тек в един съседен град. И аз им казах, не мога да дойда, защото в момента кръвното ми е 200, викам, няма да мога да дойда. И тая жена заминава за Париж, за да ѝ проверят дали е болна от рак на панкреас. Отива в Париж и те ѝ казват, няма такова нещо. Имала сте само възпаление на панкреас. Че не е било рак. Че не е било рак, ѝ казват. Да. И аз ѝ казвам и на мъжа ѝ, не го разпространявай. Не го разпространявайте, че си била болна от рак, защото се страхувам, че има. Аз го казах на майор Никол. Искам, вика, да ми докладваш хората и Царени от рак. Викам, какво? За да ги ликвидирате, така ли? Ние да ги ликвидираме. Викам, вие няма да ги ликвидирате, но в целият свят има сили, които се интересуват от и Царените от рак и ги ликвидират. Кои са тия сили? Еми, позаинтересувай се и ще разбереш кои са сили. Що мен е, кои са тия сигурно стане? Фармацевтичните гиганти. Те не желаят да оздравяват хората от рак. Това е. Това е положението. Затова ония, които са и Царени от рак, нема нужда да ходите насам натам да говорите, а си млъквате и си трайте и се пазете. И не им вярвайте на докторите, че ще ви оправят. Моята племенничка, Бог е и цели от рак. Нали знаете, Румяна, ти знаеш. 34 години, нали, беше здрава. И идват дома у сестра ми и питат, къде е Румяна? Румяна е в чужбина. Жива ли е? Жива е. Къде са документите за там нейните изследвания? И сестра ми казала, знаете къде сте? Къде? В контейнера, в буклуката. Какво? Как смееш да ги върнеш там? Това си е моя работа. Там са, в буклука. Идете са ги намерите. Документите. Разбираш ли? И му казвам, и му ги разказвам тия работа. Ай, Мирославе, абе, спасявай се, бе, бягай от тия хора, бе.
бягаме, ето ти казвам Димитър Дмитров. Митра, унищожиха я Митра. Такова чудесно и царение. Товар в главата с разсейки по тел. Ние сме свидетели с него, нали? Мъжа и работи във военно министерство, дъщеря и в Министерство на просвета. Отиваме и тя пада на земята. Молихме се нейната племеница. Брат Петре, Лена ми се разхожда и стая. Брат Петре, Лена ми е на вила. И дойдоха на Воли на Ливада. И нейната дъщеря говори и казва, отидахме на контролен преглед. Професора преглежда документите и казва, кой цари майката? Ако ти кажа, може да се да похулиш и да пострадаш. Абе, как ще похула, бе? Аз знам какво беше нейната стоя и сега ви служили са там на скенер ли, на какво е някакъв тунел. Да, да, скенер. Да. И нема, не намират нито една ракова клетка. И той, а професор казва, сега има конгрес на онколозите във Варна. Ще я закараме там, за да видят колегите, че стават и чудеса. И я подготвят да заминат за Варна. И я слагат на химиотерапия и тя умира на химиотерапия. Защо са я служили, като е здрав? За да се прославят. Защо да се прославят и да кажат, ето ние на нашата химиотерапия изцерихме тази жена. Да. Добре, облегко ми се, нали? Е, нищо. Малко губен. Всичко е полезно. Всичко е полезно. Може би и така траси. Говориме да си... За брат Мирослав нещо. От една година му се говори, че трябва да обърнем внимание на храната, на начина на живот. На живот, да. На първо място е верата, но и тия неща, да. Така да им обърнем внимание. Сега, понеже вече се е замислил да не ходи химиотерапия и вижда, че е натровен, ма все още не може да разбере, че е съвсем натровен. И вика, ама що ми се влушават показатели? Ма ти като отидеш и ти сложат една система и малко се поразредят отровите в тебе, подобрят се показателите за ден-два. Те след това пак ще се върнат назад. Не може да смяташ, че вече си готов за един ден. Изчистен и всичко е свежо и добро. Те ти го правят, аз да може да те прекарат на следваща... На следващата... Те са по-неколко, по 3-4 лица. Ами 12 са му определени. 12. 12 са му определени, той на първата още беше зле. И сега, понеже прочел или нещо е гледал видео, един професор, който говори за храненето и започна да се интересува да се храни, дано ден вече да отказва химиотерапията и да почне да внимава, да се чисти, да живее. Колко вика, ами ще пиеш вода, ама не ми се пие. Еми ще ти се пие, да му подсказваме там как да пие повече. Аз му казах, Мирославе, ние продължаваме да се молим. Да. Лично аз се моля, в моята си молитва, Господи, отровите от химиотерапия да не го повредат. Амин. Отровите от химиотерапията да не го уморят. Да не така се моля за него. Другото, викам, не мога нито да ти обещава, нито да ти давам съвет. Защото не може, нали, маса хора какво да правят. Не може, ти трябва да решиш какво да правят. Аз ти казвам какви са нещата, а какво ти ще направиш, ти трябва да го решиш. Ето, моята племеничка, 34 години живя след като установиха, че е болна от рак. Професор Киров и казва, биопсията показва, че ти си болна от рак. Как ще ме лекувате? Операция, химиотерапия и лъчетерапия. И тя казва, отричам се от това лечение. Не може да се... Как така не мога да се? Не може, защото утре баща ти ще каже,
А като умреш, баща ти ще каже, ти защо не си лекувал дъщеря? Защо не си лекувал дъщеря? И тя каза, подписвам декларация, че се отказвам от вашето лечение. Направи една декларация, дадена професор Хил. Бог е и цари, замина за Африка и професор Киров умря. Разбирате ли какво? Той си отиде. Баща ти ще ни съди. И тя 34 години живя там и аз сънувам сън. Некой дава нещо да яде там и чувам отрова. Отрова и отрови. И сестра вика, не, верно, това са еховистите, теми и еховисти ли са, какви са, не знам. Аз чух отрова. Аз не съм чул нещо, нали. И аз вярвам, че тя си е при Бога. Вие чухте Бодина Вада, дойде, обаче той никъде не сме говорили за това и царени. Нали, той стана пастир, той чух. Рак. Аз съм го говорил, че такъв човек има, но той си мълчеше, не ставаше, казваше само в църква. Господи, благодаря ти, че ме изцели от това страшно заболяване. Рак с всички вътрешни органи и разсеки. Бог го изцели и след 36 години дойде на Одина Вида. У дома дойде брат Петър и един друг брат. Помолиха се, огън се запали в това и аз се развиках, огън гори в мене. И там в книгата пише огнено и царени. Казвам кой какъв. Кой какъв, защото щеха да му видят и на него смет. И оздравя човека, а той на мен ми се каза, че рака е поразил жлъчката, черния дроб. А тия лекарите знаят. Черният дроб, настанили се там рак, не мога да се оправя. И панкреаса, и черният дроб. Да. И панкреаса, и черен дроб, и жлъчка, и половите органи, ми беше казал. Но след изцеленето аз се помолих за него и казал, Господи, възстанови го напълно и го утвърди във вяра. Да. И виждам видение. Виждам един ковчег, нали, на който са сложени. Остава още една дъска оттали да се закове и се вижда, че вътре има човек. И аз дигнах капака само. Дигнах капака, той стана от капака и влезна в църквата. Какво означава това? Че ще оздравее и ще се утвърди в църква. Той стана пастир. После, нали, беше директор тук на едно, един техник. И второто видение беше, той седи на един стол и едно дете до него и го гледа в очите и той го гада. И че ще има дете. И това дете сега е в църквата Бачо Киро, 18 годишно. Слава! Нали? Слава! Но не се дигаше шум за неговото изцеление, не го викаха на химиотерапия, той не се съгласи да отида на химиотерапия и ето го резултат. Жив и здрав! Господ да му дава сили за напред. Но това е духовна война, това е страшна война. Това е страшна война. И четете, ако искате, професор, той го цитира и Чавдар Аврамов. Драгойчев. Чавдар Аврамов. А, Лъчезар Аврамов. Чавдар Аврамов го цитира нашия професор. Цитира неговите, някакви тройки, някакви не знам какво, той казва, че от рак може да бъде изцелен само човек, който се лекува едновременно от духа, душата и тялото. Тук е прав. Али, така е. Трябва душата и духа да бъдат изцелени. За здравето на малката Бойка. Малката Бойка помоли да се помолим за нея, за изцелението на нейната имунна система. Болно от грип, вирусен грип, за изцеление и нормализиране
на нейната температура за изцеление на бъбреците и гениталите й и също така за изцеление на нейната приятелка Мария, която също е настинала и е болна от грип. Или не знае точно. Грипа най-лошо. Не ѝ е било добре. Била е болна. И още една нужда за молитва за пълно изцеление от настинка. Вирус ли е и за изцеление и на другите и болести на моята приятелка Мария от Бояна. От Бояна, още една Мария, болна от Бояна и за Бойка. Се молим за Бойка. Бойка да се свести и да се опомни, тя се мотае насам, натам, казваме, и да се облича, да се обува, да се пази. И сега Господ ни е дал и разум в главите. Не може да се перчиме, не може да излизаме голи, боси, да трепереме от студ навънка и Господ ще ни опази. Нема да ни опази. Ако ни изкарат, ми изкарат мен гол, нали тия антихристите, и ми сложат вънка, Бог ще ме опази. Ама иначе нема да ме опази, изкушаваме Бог. Обувайте се, ето. Нали, аз ви казах вече, че сънува генерал Димитров, че идва и ми казва: болите крака, трябва да си купиш кожени панталони. Кожени панталони, некви да ти е топло на краката. А какво става, да ме боли? На мен, когато ме тровиха, стреляха по мене, страшно ме болеха краката. Крака, ръце и аз и мой братовчет. Царство небесно, той почина за болека. И му казвам, и той казва: тия изотопели, какво си пил, са направили така, че са разрушили оплетката на нервите. И той поне за болека казва: нерва е също като кабел. Нерва на човека е кабел. Той има външна оплетка. И тук на забави, каквато е заби, е, той пък знае, той е заболекар, когато оплетката се разруши, почва да те боли зъба. Нерва веднага реагира на студено или на топло. И затова те болят кости, стави, защото нервите са, това оплетките на нервите са разрушени. Но Господ ми каза какво да правя. Това ще правиш, така ще стоиш по един час. Е така, на един крат, като штъркна, за да се оруся, после на другия, така, да се оруси другия крат. И нещата ето ме пред вас, макар че сега пак ме боли десния крак, но вярвам, че Господ ще ме освободи, пък ако не ме освободи, ще карам така, нали, докъде мога. Ще куцам по-малко, ще ме боли по-малко, няма да стане. Димчо не е съгласен. Не съм съгласен. Господи, нема да умра, но ще живея и ще разказвам делата Господни. Защото вярвам на това откровение, на това тълкуване на сестра Кина. Ако не се оплашите от комунистите, до дълбока старост ще проповядвате Словото Божие. Единия и мой мил брат се оплаши, и тогава Святия Дух каза: ако обаче се оплашите, и двамата ще умрете. Ако се оплашите. Какво стана с израелтяните? Оплашиха се от тия филистимци, не филистимци, ами тия амаликанци, бивайки там. И избреха. Двама души не се оплашиха и доживеха до дълбока старост. Така и ние. Нема да се плашим, не се плашите на този коронавирус, но когато се казва нещо, носете маските, пазете се, мийте си ръцете, защото това са неща, които трябва да се правят. И аз знам от историята, че когато е имало чума из Европа, са преследвали евреите,
защото евреите не са, не са се разболявали от чума. А не са се разболявали по две причини. Първото, че са вярвали повече, Бог ще го пази. И второто, че са пазили строга хигиена. Да. Еврейна, ако идва отвънка и дете, и мъж, и жена, веднага си измиват ръцете. И ние заведаха в едно семейство на руски паметник, едно семейство еврей, влизам аз вътре и домакинът. Брат Петре, ама няма ли да си измиеш ръцете? Ама аз съм си ги мил. А вика при нас има обичай човек, който влиза отвънка, веднага да си измие. Аз отидах вече и измих си ръцете. И това, аз знам, че баща ми го е казал, като дете. Като се вършиш от училище, искам да си миеш ръцете. Държи се там задръжките по трамвая, тролея, там не знаеш кой ги е пипал. Не знаеш някой болен, заразна болест е нещо друго. Освен това, най-мръсни са баща ми е казал, най-мръсни са пари. И всеки човек, когато търгува, пипа парите и не знаеш кой ги е пипал тия пари. И затова прибираш си дом и мий се ръцете. Не е толкова страшно. И пазете хигиената. И понеже евреите са спазвали тази хигиена, и са се уповавали на Бога, те не са се разболявали от рак, от това, от чума. И като не са се разболявали, другите са ги обвинили, че те са разпространили чума. Така че и днеска моя някой да обвинят някого, дето не се разболяват, че те разпространяват коронавирус. Така, други има ли да предложат нужди, освен Ели? За Николинка да се моли, че в Пирогопа и Вади той е неосвободен. Съпруга й. На кой? Николинка. Николинка и човек. Тук от Запад. Ето сядат там. Коя е? Николинка. Николинка, откажи ти Витер. Чурека, ти не можеш да се... Тя ти говори... Ааа, бе, кажи чурека, бе. На Иван, да, е той. В Лом някакво момченце на 24 години отказва му черния дроб да работи и нещо друго беше пак. Това ми го предава сестра Фикия. Сега започнали органите да се възстановяват да работят, но е в кома и не е събудено още това момче. Това момче? Да. Колко годишен? 24, Петър, че се казва. Както и да е, младеж. Да, младо дете да се молиме. И за моя дом да се молиме. И за дома на сестра Райна и така. И за брат Явор и Рада, да, и семейството, да. И Доротея. Доротея, нали, тя е сигурно, нали, че е от коронавирус. Или е, предпол... има там някаква проба, другите не са правили проба. А другите не са правили. Добре. И за Хелоуин. А, Хелоуин. Да няма в България Хелоуин. Какво няма? Да няма, да няма Хелоуин. Хелоуин наближава. Да. Ей, тия хора, хорица, да го забранат тия, дай да им даде Господ мъдрост на тия управница да забранат тия буклуци. 31 срещу 1. Хелоуин да бил нея. Еми добре, да се изправим. Господи, слава да бъде на името ти, ти знаеш нуждите ни, проблемите ни. Молиме те, Господи, смили се над нас, всеки ден в много неща съгрешаваме. Да, Господи. Имаме неволни грехове, имаме неосъзнати грехове, да, които ние не знаеме, но в Твоите очи те са грехове. Прости ни също така, че понякога ние ставаме причина и даваме повод на хората да грешат. Да, молиме те да ни простиш, да ни очистиш, да ни освободиш от всеки грех, от всяко проклятие, от всяко магиосничество. Молиме те, Господи, на тия нечестиви магиосници, които са правили магии на Бойко Борисов върху кукли от жълтите павета, да ги разпръснеш, да ги съсипеш, да направиш магиите им нищожни.
и да настане смут в шатрите им да се покаят. Да, Господи. Моля те, Господи, благослови страната ни, народа ни, молим те сега за това момче, което е в кома, смили се над него, Господи, помилвай го. Ти си мощен и силен да го изцелиш, защото си казал, Отец ми възкресява мъртви и аз възкресявам, които си искам. Ако поискаш, можеш да го върнеш от комата, това момче да оздраве. Благослови, молим те, сестра Райна и нейния дом, нейните деца, нейния мъж. Благослови ги, пази ги, цели ги. Молим те за сестра Цецка, за Васил, за Антуанет и цели. Премахни болките в стомаха му, в дясната страна има някакви болки и цели го. И промени за живота му, промисли за бъдещето му. Срещни го с подходяща другарка, да създаде здраво християнско семейство. Благослови Иво, изцери го и помилвай го, Господи, и вразуми съпругата му. Вразумия да не го пои, да не тия отрови, тия окултни хомеопатични лекарства. Ето ти ми каза някога, да новистите и окултистите в България ще бъдат употребени от черния Карл с лъжливи лекарства. Ето ги тия лъжливи, окултни лекарства. Моля те, Господи, да ги опазиш и Иво, и жена му, и детето им, Господи, помилвай ги. Смили се над Васил, Господи, и цели брат Васил. Помилвай го и цари костите и ставите му. Молиме те, Господи, смили се за брат Иво и за съпругата му и за дъщеричката им. Благослови ги, пази ги, също за сестрата на брат Иво и зет му. И те са наши брати и сестри, там където са. Благославяй ги, пази ги. Молиме те, пази роднините им. От настинки, от заболяване, от вирусни заболявания и от всякакви други болести. Молиме те за Владимир и за неговия дом. Молиме те за брат Кирил. Молиме те за брат му Кирил, за майка му. Пази ги от настинки заболявания. Молиме те, Господи, за този брат. Братата не му знам името, но ти го знаеш, благослови го, помилвай го, защити го и цари го. Пази го от настинки, от заболяване, от препъване, от падане, от нараняване. Пази го, Господи, от вируси и от всякакви други болести и страдания. Милост за брат Тодор и за неговия дом и за неговото семейство. Милост, Господи, за неговата дъщеря и за неговите роднини. Пази ги, помагай, ръководи го, брат Тодор го употреби на Божията нива. Ето, предстои му нещо да бъде на едно място, където трябва да говори. Ти влагай в устата твоите думи, неговите уста. Ти говори, Душе Святи, от устата му, за да чуе този народ. Слава да бъде името. Благослови брат Иван и неговия дом и неговото семейство и целия му род. Амин. Помилвай ги, благослови ги. Пази ги от всяко зло. Милост за брат Панчо, Господи, и за неговия дом. Благодаря ти, Господи. Пази ги от всяко зло. Помагай им, ръководи ги, Господи. Слава Тебе, Господи. Молиме те за Лора и Емилия и за... Амин. Мъжа на Лора, лежи болен от рак, смили се над него, Господи, уби този рак, умъртви този рак и възстанови го. Господи, да стане и да прослави името ти. Благослови ги и так и помилвай ги, цари Емилия. Господи, молиме те за брат Панталей. Смили се над брат Панталей. Благослови него, благослови съпругата му, благослови сина му, благослови роднините им. Помилвай ги, пази ги, помагай им, Господи, слава да бъде името ти. И сега те молим и за брат Димчо,
Смили се за Него, молете за пълно и съвършено изцеление на духа, душата и тялото Му. Изцери сърцето Му, Господи. Мощен и силен си да го регенерираш и възстановиш, ако има някакво физиологическо увреждане на сърцето. Изцери главата Му, изцери мозъка Му, изцери, Господи, костите, ставите Му. Сърцето, кръвоносната система, всички органи и системи в телото му да заработят нормално. Смили се над него и над неговия дом, майка му. Господи, смили се над Вуйчо му, Господи, не знам дали повярва, да повярва Вуйчо му, да се обърне към Тебе. Ето той видя чудесното изцеление на баба му Блага и на другата му баба и нейното изцеление на крака й. Баба му Блага беше изцелена от рак. Господи, помогни му да се свести, да се опомни, да повярва и да се спаси, за да не си отиде като баща му ли беше, дедо? Баща му. Господи, моля Те и за жена му, тая русчинка, тая тогава пред нас се представи като атеиста, атеистка, кога ще свърши литургията. Моля Те да я докоснеш, да я обърнеш и да познае какво представа литургия. Да се смири, да се опомни и да приеме кръвта на Исус, като принесена жертва за нейните грехове. Благослови всички наши брати и сестри, които ги няма тук сега. Молиме Те, Господи, за сестрата Нели, сестра Стефка и целия дом. Бронирай ги, опази ги от коронавируса и цели ги съвършено, да няма никакви усложнения. Моля Те, Господи, за Явор и семейството. За Явор. Благослови дъщеря му, Господи. Има някакъв тест, не се знае какво е целото семейство. Е под карантина. Опази ги от коронавирус. Опази ги от всякаква друга болест. Опази ги от усложнения. Но помогни на дъщерите му. Дай им сили да хвърлят цигарите. Дай им сили, Господи, да хвърлят алкохола, защото по този начин отварят телата си за врага. Благослови, Господи, болните управници, премиера Бойко Борисов, и цели го от коронавируса, главния прокурор, и той бил болен от коронавирус, президента, не го знаеме, болен ли е, не ли е болен, но и които и да са управници, ръководители, полицаи, военни, които са болни от каквито и да са болести, не само от тая инфекция, но от всяка болест, покажи милост и над лекарите, и особено ние лекари, които са преуморени по болниците, сили им давай, здраве им давай, Господи, и медицинския персонал. Слава да бъде на името Ти. Също Те молиме за пастирите, за учителите, за свещениците, за митрополити, за патриарха, който също е болен, има проблеми с белия дроб. И цари го и него и всички останали. Пази ни и помагай ни. И като и цари всички Твои люди и благослови всички Твои люди, смили се и над мене грешника, и помилувай ме и цари левия ми крак, Господи, и цари ме да хода спокойно. Кръвното. И кръвното да бъде в нормални граници. И цари лявата клапа на сърцето, нормализирай. Аз вярвам, Господи, аз помня Емил Затопек, който беше със същото заболяване и стана световен шампион.
на 40 км бягане. Слава да бъде ни. Алелуя, слава Тебе. Благословини, помилвани. Благословини и царини. Благословини, ръководини, Душе Святи. Благословини, укрепени, Душе Святи. Сили ни дай, да бъдем твърди във вярата. И да бъдем бодри, Господи. И сега всичките молиме. Ще ти се помолим с молитвата за Твоя Син, Отче Святи и Правени. И като се молиме да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляб наш насъщ, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки векове. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, Който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, Който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати в Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Святия, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, и комуто се покланяме и го славяме наравно с Отца и Сина и Който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме се, молиме се за брат Павел. Помилвай го, Господи. Ето това са негови чорапи. Ние те молиме да ги осветиш. И когато ги постави върху краката си, да дойде и царителната сила на Святия Дух в името на Господ Исус Христос и краката му да бъдат изцерени, да слава Божия и да го видиме между нас. Благослови и сестра му, Господи, помилвай я и нея, укрепи здравето и силите й. Молиме те, Господи, благослови ги. И когато тези осветени чорапи бъдат върху тялото на брат Павел, тогава Душе Святи, смамри болестните духове в цялото му тяло и по гърба и навсякъде. И в името на Отца и Сина и Светия Дух заповядваме на всички болестни, зли, нечисти духове. Напуснете тялото на брат Павел. Напуснете духа му. Напуснете душата му. Отивайте там, където Бог ви оправил място и не се връщайте повече. Амин.
И така, като се молихме за брат Тодор, виждам го да коси с ръчна коса. Косиш ли, Вада? Правя го, да. С ръчна коса. За Димчо, виждам го, че минава на скенер. Трябва да има някакъв резултат. Да бъде небесен скенер. Когато се молихме за различните хора, които са болни от различни болести, това е и като мисъл. Който се покая, ще бъде изцерен. За тебе, брат Петре, ми се дава това, което няколко пъти го чувам. Ще си премине в дълбока старост ситна дни. Това е. За Павел, три думи. Изповед, молитва и пост. Бог да ви благослови. Амин. При мене има нещо. Като каза то, за мене се отнася, но да го кажа. Като каза Светия Дух да работи в мене и да, нали, така да, да говори, може би, чрез мене, но аз почувствах тук някакво движение. Много особено беше. Дали е кръв, дали е духовен процес, не знам, но имаше движение. Така, в различни посоки. Дали Господ, там е и ти като ценниш там, дали Господи да, говори. Защото той обещава, като ви изкарат да говорите там, където и да е. Не мислете какво ще говорите, а в същия момент Святия Дух ще говори, но ако ние го сме съгласни. Ако ние си мислим и казваме, мислете предварително за това, да, правите. Да, да. Предварително, какво ще говориш, Господи, там, което един ден трябва да се върна на тази система. Бех си подготвил някаква проповед на времето там в Конгрешанската църква. И я бех служил някъде в някакъв джоб, отидах там, бърках по джоба, няма и няма. И след проповедта, я навекнала тук и извадих има. И разбрах, Господ не искат такива... Много подготовка. Понеже караме по, наред по Библията е добре, нещо да прочетеме, да имаме предвид. Но на тия наши събрания беше, там не беше така. Там четехме едно и също слово. Яков 16:17. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не вярва, вече осъден. И тия знамения ще придружават повярване. С името ми ще изгонят бесове, ще говорят на нови езици. Ще изпият нещо смъртоносно и нищо няма да им навреди. Ще полагат сърце на болни и болните ще бъдат здрави. Прочитаме го и почваме да се молим. И говориме върху това. И за това тогава, нали, имаше толкова много изцеления, за нула време се научиха от Варна, от Бургас, от Ямбол, от къде ли ни идваха там, да се молиме за те. И ние за лечебница. Лечебница. Да, в една книга минаха над 100 броя и книгата изчезна. Книгата изчезна и толкова хора идваха да се молиме за тях, че давахме номера. И когато ме питаше това майора държава, сигурно е колко номера давахме като съвир. Ама аз си спомням 56 и 60. Какво? За 60 ноги се молите. Като започне от 2 до 1 пред нощта. И вижте какво казва този човек. Макар че за мен той си е жив антихрист, а не ако не се покая, майор Николов, ако не се покая, аз му казвам, нали, да ме чуе. Да. Аз не се... Не искам да го пратя в ада, защото е българин. Да се покая, да живее и да... да я наследи вечен живот. Но той е антихрист, да.
Ние нямаме нищо против да се молите за болни, стига болните да оздравяват. Но не вярваме, че оздравяват. Но ние нямаме нищо. Но вашите братя искат от комитета и комитета иска от нас да ви забраним това събрание. Разбирате ли какво става? Тия, дето са го искали да забранат нашето събрание, са по-големи атеисти от този антихрист. Да. Какви са тия партии? Да поискат да се забрани едно и целително събрание. Ревност, ревност. Където, нали, Господ изцеляваше. Между другото, Господ изцели на Виктор Вирчев Майков. Беше пълно от рак. Но, какво да правим? Какво да правим? Това беше, това е историята. Защото хората се заблуждават и си мислят. Нали, никой не ни види. А Бог казва, горко на оне, който си въобразява, че не го виждат. Горко на такъв човек. Да се скрие, ако сте и в... Къде беше там? Преизпълната и там си го видят. И горко на ния пророци, и затова им казвам на пророци, които пророкуват лъжи в мое име, и аз съм там и ги слушам. Те не знаят, че аз ги слушам. Я видях нещо, когато каза благословини, докосни ни, и така видях храм паметника св. Александър Невски, ама някакси малък го видях. Не знам какво се случва. Ама малка, негова. Така, между сградите някак си го видях. А, по-маличе. Някак си перспектива, нещо като игра на иллюзия беше, но така беше. Да, е, това беше в центъра. Беше малък. Еми, това е църквата и вярата ни е малка. Малка, малка. Другите сгради са големи, да, другите, да, интереси са големи. Да, така беше. Света е голям, да. Да, църквата е малка. Но Господа ни е на помощ, да ви да се увличаме повече. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, амин, с домовите ни, амин, с чудата ви, амин, с народа ни, с църквата му на това място, с църквата му в град София, амин, цяла България и в целия свят от сега и до века. Амин. Амин.